чак толкова. Дами и господа, днес цъкаме Ark Survival of the Fittest с Hades. Долу в описанието ще има линк към моя канал. И така, започваме. Обаче съставицата ви скоро 1575 долара. И ще се стане мица. Теб. С 30 часа. Даже се увеличава, аз съм намалявам. Вече съм си 50. Сега в началото, ако взема спир, фредки са долу. Щит взех. Стрели взех. Тука, и тука. Декси, беги! Не бе, бега бе! Нямам нищо аз да дом ти помогна. Аз съм от лятъцата страна. По средата си. Добре, дай да бегна. Дропни едната. С О. С Т го взимаш или го местиш там на друга. А така. Мерси. Силна кирка. Добре, събрах малко финт. Да ги сирам. И бред тук приличито за като. Това е бърдачка. Това ми изкара кул да ти кажа честно. Я то такова проблема човек да го познах. Такова да е кобре. Помислих се някакъв гигант. Газ. Дек там е! Тук ме да... тук направо съм. Един спир. Имаш ли някакви айтеми? Мисля, че имаш панталони. Да, имаш панталони. Аз имам само чест. Нищо да направи си. Не, аз такова съм просто на прихищен ден. Пак поне те защитава малко. Аз прочитава към университета. Добре, защита. Има само спирите на университета. По-бързо, че сама. Изкара ми акълърат. Точно пред мен иззадва. Ако имаш спир. Има хора, бой. Моя е 170. Аз всичко намаля демидж. Даже може малко на хелта се стои. Давай да, имам 4 фолдейшн.
Ветрено дърво са. Ето вика да ми слоя са. Ще викаш на дърво. Ето го чекай съм. Ето. Добре. Даже я тук в темното. Пак имаме малко прикрити. Ама тук не знам дали мога да ги сложа така. Не става. Ими то са далече, нали там дек ми ги зати. Ама не мога да ги сложа така да има место, брат. Еми да ти кажа са, ей така, ако ти вдисва. Чекай, направо нещо малко. Той аз съм почти фул, моето вече съм фул. Чекай още едно дърво да направим още един. Те бурнират. Слушай го 2 часа. А? Да бе, ти се ебаваш. Не мога да сложа до него. Дали? Това отгоре ми пречи. Аз ще те го направим. Давай. Абе, ята, как те оправим? Балси. Ама как се на някой скала, бе? Да, препадна. На 50% кръв съм. Ево. Да, се тръгаш и трябваше да му 5 стрели. Също с 10. Добре, за... Ята, как я заса? Да можеш ли го не там фондейшн и вземи част от така? Само два ли, бе? Паразаура. Жутни го там. И на мен ми се е случило това. Идвам. Давай пробвай тогава. Не е с такова за хайфаните викам. Опа. Ей, мене ли, бе? Яцка. Има два от другото пак. Още един диде. Бум. Отдолу. Сега ще направим рама. По-точно аз съм ги наприл, да, ама. Аз съм в обикновен сет. Чек са. 8. 7. Добре. Картата е готова. Да, знам. Форчове. Сега има.
Направих такова форфот, аз не правя. Стените. Дзунк. Ево такова. Много дил. Тък му да го отебам и ми ще спи това. Спи евро. Правам с тем. Добре, готово събрах. За какво? За... такова метално ли викаш да събера малко? Че съм жал. Би тръвал. Мале, стига чупиш, бе. С едно някой друг чупи. Ще карам ангел. Трябва ми се така. Да, ама не ги чупи тия маленките декса. И не мога ги намеря. Малко... накрил си го служил да ти кажа честно. Кое? Бокс. Имам 29, бутам го вътре в това. Имам изпечено месо. Чак сега видях, че 18. Ти си убиец, брат. Ето ти, 9 изпечено месо. Вътре в бокса. О, шит. Става ти горещо. Много горещо. Чекай сега кнопка. Добре. Ти изпечи това такова сопливо. Че ти стане още по-горещо. Аз си тук правим такова. Ей, 9. 7. Събрах боровинки, да знаеш. Добре. Трябва да замисли. Чекай. Абе, давай. Дай докато не е страна горещо. Добре, целенгите са готови като... на мен стана горещо вече. Нямам вода вече. Замисли тия хуйни боровинки вътре в трайка на дъска. Вземи аз таковато да сложа целенга. Добре, ме там си ми. Така. Още е горе. Добре. За сега бива. Имам аз боровинка. Чекай, аз имам боровинка. Не съм ги видял. Имам нарко. Давам ти. Направи стрели, имам стимбери. Бато, тази голяма скала са 5 метал. Дед не е метална. Тук малко е тъпо, защото гледа там. Не правим една стана тук така, че не може да се... По-точно да не ни гледат. За ко? Имам 38. За печката. Имам 38. За форджа ли бе? Има, ето бута му половината. Вече има 34. Ето и тук дърво, ето ти. Ти, цялото ги зарджи, ето ти стрели. Ето ти латърски. Ето ти таковата. Бре, чекай флинт и тач. Взимам половината тач. Това е флинто.
О, тия стени не ги махай. Че има цепка тук и е такова. И може да ни целят от там вече. Смелета, че трябва ни кожа. Имаш и стол. Едно стол ми те трябва. Или чек, аз ки събера. Събери да има повече. Давай, ки ми трябва ти за такова. За пак половете ми. Давай. Секунда. Ко ми трябва? А, мога. Още един тач ми трябва, добра. Готови се да ти кажа. Че сега пилозина. Чакай. Имаш ли неизпечено месо? Да печеме. Добре, имаме лут, имаме 2 кемфайра. Смеле, кирка права една. С метал, същото кара метал. Чекай. Добре. Не, излези оттам. Дай ги. Дай, че късо кемфайр. То. Добре, 100 лут на единио и 100 лут на другио. Тук бях остил още, не знае. Така. Ама ти си имал много. Ясно. Значи, едната кирка ми е готова. Направя. Добре, такова ти събирай метал. Ти му за метал. Събри нещо. Как се ти? Горе-долу от най-важните неща. Принцип, прав си, просто. Чекай за още един форчок ми трябва. Имаш и хайт? В смисъл си пусти целя. Добре. Направим още един по-бързо. Чекай, 50 ми трябва. Добре, взех 50, отивам за столни файбър. Ми има един надалече, малето. И двамата са надалече. Долу няма никой на морето, нали, пред нас дека. Иначе другите са надалече, доста далече. Да, пара един метален файт или направо да събираме за такова. Не. Има един сам брат. А, не, това е такова. Това е обелиск. Си помислих, че е някой друг. Сам. Чика, аз шо забрал, ме. То тракер ми изкара къл, яй. Дай, събери метал. Файбър. А, така. Добре, имаме втори форч. Колко ти демиджи? Не, 245. Отгоре има трима. Ма са далече, май. Далече са, брат. Ама тия са в тим, ме. Или се поркат. Аз съм, че се поркат 100%. Чувствах малко матери. Поркат се. Какво те вижда? Кое? Али друга початка. Стой се малко
А, не, аз не искам. Аз съм с демджа само. Ти ако искаш взима там, да. Аз съм само демдж. Колко време сте валите? Как сте валите? Нещо прекъсна. Кое? Еми, като говориш, прекъсваш леко така. О, Чатпад. ситнето нещо се бава. Не бе, чатпад прекъсваш не всеки път. Аха. Добре, чейки взема малко. Че не дава по-свърши, брат. А? Дава по-свърши. Колко е? Абе, тук горе има таковата. Има едно друго. Тук е горе. А, ти го обра, нали? Са ли го обра? А, тук не стигне за таковата, за шотгъни. И тя дали ще вземе и от движението камък. Там ти да. 5-10, колко е това. Той камъните ги сбира, брат. А? И камъните ги сбира. Добре, че и сега си направим. Добре, стрели там. Много добре. А там има доста предварително да стои 50. Тук имаме 105, 20. Точно за 2 сета от тия. Да, бе. Да, бе, точно. Перфектно. Ама без таковата, без ръкавиците и това. Че само хай дрежките ги оставя вътре. Да, и те се поима. Ако искаш си направи транк стреля, тук съм служил. Има към 200 малко. Това сега влиза. А ти ще трябва да не нещо пич. Ами то трайковете за сега са ми най-малката полза. Мортали Да, верно е. Чек саки напал. Се бера малко стол. Точно изискваше 100, столни хай, да. 65 стол ми трябва. Добре, готов стол. Аз го събрах вече. не трябва дърво за печката. Колко чарка имам? Добре. Нема, баш аз си кил фърля. Това е почти най-нужното нещо. Ще се събирам от всяка всички имам. Ще се първо с тебе се пипят. Добре, напиква. Мърдай. Гоцо фулд. Това е дропа. О, да. Ако искаш иди с... Ама... Не. По-арно не, бе. По-арно не. Те ще се стрелят по китайски народ. Ние имаме по един трайк. В момента няма нищо. Добре, чек сега, шо ни трябваше друго? Ръкавици и лук. Дама... Трябва да ни още читинг за двамата да имам. А, не! Трябва ми левел само. Чай сега... Казвай. Добре, ти шо събираш? Камък или флинт? Добре, аз почвам камък. То по земята, вместо да си ярджа това, направо по земята да им по-бързо ги избера.
Не, то тракера бега вече. Спокой има къща. Ако искаш таковата, отивай за хайдчики, ни трябват за пистолетите. Хайд за пистолетите. Да, ще събера и сега. Добре, аз имам стоун. Аз се Чека! Добре, бутнах вътре. Мали, шо е това? 300. Що да направим първо? Шотгъна или снайпера? Добре. Не, тук е. Тук е метала. Тярка е там. Добре, шотгънът ти е готов. 212 гънпаудър. Добре, слушай са. 120 гънпаудър. Ама чек първо да направим и таковата. И моя уепън, че не знае дали ки стигне метала. Защо стигне? Има много. Добре, че са... Защо да има още? Защо да им са? Нещо... За нещо трябва да има. За така... За още гънпаудър ще ни трябва. И ще трябва да те на накрая нещо. Да трябва да ме... Много 7 човек им стана. По-точно 5. Как им стрелвате? Двама и един сам. Супер. Взимай чаркал. Чекай, аз го взех. Не, аз ги взех вече. Аз сложих на сота да се печа. Файбър, ки го вземем, ки го бутнем вътре в смитито. Ще пробвам патрони с пушка. Давай. Да, ама вземи си го. Чей, кой ми трябва? По 3 за едно такова. Направи тия 40, направи ядка. Добре, по 3. Трябва ли гънпаудър? Имаш за Още си. 5-6 май мисля, за 10 си. Не може да имаш за 10. Имаш за 9 такива. Мисля. 8, да. Трябва ти още гънпаудър. Ама вземи си го, не го оставиш тук, ако ти къл забравиш. Сега като имаш патрони, взимаш си го от теб. О, чекай, че ипнах това. Добре са. Давай, вземи. Вземи. Това, че вече правим за това. За твоето. Да. Че и да почерпа за рада сме. То на менки ми трябват 2 такива, 2 лонген край. От и 5, защото даже 6 са и край. Добре, що си гуши каширал така трайка, брат, да не можеш да излезеш. Карай, зля. Нема ли още метал, бе? Трябва да им сега от другата страна. Добре, сабри таковата метал. Има 8 сипал, нормална нама. За снайпера, бе? Не, обикновено не сипал пълът. Такива за твоето. Може да направим пистолет. Не, направи с такива. За шотгъна.
Само че събри още малко метал, че няма да стигне за втория. Не. Той ни е една от полза. Поне. Не трябва, имаш шотгън. Тия 8 обикновени патрони искам да ги използвам. Не трябва ти пистолет, ама ти изардиш метал така. Добре бе, спални се, бахти. Метал е бахти. Трябва да се спални пак. Не знам, дай да почваме да темаме нещо. Ими айде да почнем с трайкото, той без това. Ти метал ли си бил? То самотни умре точно. Има трекс, да. Макика Бъзи, Ласкире Бая Рекс, левел 1. Не, Рекс е левел 3, брато, той се опитва да го тем, ама да стоя пред наши, няма седло. Ага. Че да тем. Да. Събрали метал? Добре, имам още чаркала. Ма то почти вече от единия форт ще се разтопил. Върни се. Дай, върни. Дека е гъмподъра. Тип тук. Тук ще служи добре. Колко метал има? 44, още 16. Дронни въглища. Споко има за са малко гъмподър. Още 10. Да. Мине. Дано да не ним намерят за са. Си е бал майката. Аз ще пъсна се прави с пракора напред да ни даде експри от него. Добре, давай. Значи аз съм вече 140 кръв. Аз съм 270 демидж. Да, съм 210 патрон, като 40 кръв. Мисля, че съм страшно. Това за да те хитна 2 пъти и си долу да ти кажа. Така, направи. На мен. Опа. Вземи си... чекай, тия са мои. Давай, аз без диска взех хайде. Добре, фул читинг съм. Ти? Правата пушката. Давай. Охо, супер. Чекай сега правам още. Ама ти трябва да скопна, няма да става. Абе, качи ми трябва скоп. Какъв час? Късмета е най-важен. Патронът ти направи. Еми... Не знам дали имаме метали за втори. Ето за 12 патрона ти направи. Направо. То само аз към 6 сервки изяждам, докато се щупи. Дай я бачка. Това не звучи. Добре. И хората ще имат... Колко транкса ли имаш? Добре, чейки направо аз малко. 10. Дески им стигна, дал съм. Значи е още една кина само. Топ си. Епа, че не ги служих, бе. Готов. Къде си? Айде. Зареди си шотгъна. Добре. Не. Чекай, остави това, бе. Остави трайка тук, брат. Не, още да
Добре. Той без това е бала, да, ама кара. Аз тук видях един трайк. Ако има време. За тия 7-8 трайка. Чуйка са, деко ти да, бе? Дуло. Аре, дръпна някакъв способни човек. Тирекс. Саркот. С Саркота пада направо още една победа. Като миналия път. Аз съм по-надолу. Към камъните. Всеки там паразаур, да, паразаур. О, шит! Маймуните. Нямам вода! Чекай, че аз нямам вода, бе. Добре, взех сега с отрай. Нямам спир. Давай, брат, убий. То направо взима читаните такова. Каските. Трайка. Има читин каска още. Това е един читин. Добре, взем си такова. Шит трайка кил... не. Има какво. Няма метал за втора пушка. Направо. Още ли маймуни има? Тото се дотепа. Направи още такива за твой пистолет. Даже ако има ли още метал за още един изо мен? Не, няма да има. Няма. Има още един метал даже. Ти едно метал, сега служи вътре. Нямам такова, няма повече метал, това беше. Ако искаш и събери, имаме време. Имам 16 патрона на пистолета, 10 на лампата. Добре, вземи си фулт. Вземи си 2 стака 30. Ако останат, такива дали има. Назад базата. Вземи си един сет каска от рака има. Да имаш за резерва, ако някой те нападне, да си ги смениш. Ама няма метал. Бързо събира метал. За метални копия. Събирай, че аз нямам метал. Няма да се пука. Да, оставам си кирката, не трябва. Добре, дай газки, аз събера. Ед кирка. Да имаш. Абе бега, аз такова като тия до него на 2 хита, ако е с читин и е долу, брат. Даже читинък му се щупи целия.
Какво си мислиш? Ти големите камъни не дават. Най-събързо не трябва да скачим нагоре и да тегнем. Чекай малко. Да съберим още метал. 280. Да го дигна на 300 и на един шот ми. Го оцеля да е в това. В главата или в корема някъде. Абе, ти шо имаш пистолети горе-долу, не ти трябва да животни. Ма пак поне да имаш, да. Нема ли още маленки, бе? Мамко. Ще да дропна стона, флинта. Всички трябва да сме с Не, много са бавно. Ама много бавно. Ако искаш един птеродон. Четирес първите. 39. Той на теб ти дава. Чекай, имаш време, бе. Торията не е тук още. Ти пъти. Дабъл тейнинг. Чекай, так му събрах 30 таковата. 30 метал събрах. Ако искаш намери някой трайки и таковата. И като си... Мале! Стига ми изкарваш англите. Вече нямам, ти ми ги изкара. Мърни се. Вземи си месо, брат. Добре. Оставам ти вътре в това. Вземи тия декса вътре в това, да имаме така по-равно. В бокса декса. Аз имам 60-80 имам. Вземи си и ти да имаш. Още. Добре, топи се за сега. Колко изисква пистолето? 22. Имаме 15. Слагам тук 12 още. Трябва да има още 3 соса тук и сигурно. Нищо ти направим с пиари. Хайт имаш ли, бе? Колко? Ни трябваше малко за още една пика. 16 е за една. Ще взема малко боровинки за вода. Мани. Добре, още си седи то, ама некой такова. Са некой нарочно го остил то дроп, нали, в средата да е такова. Некой да дойде и да се сбият. Добре, няма ли по-разавра за хайто, бал съм го. Си зарджа... Да. Почва странка. Третия ме. Давай.
Чек, ти помогна с кирката. О, дъжд, супер! Да. Добре, бойните са само. Ой, пак ли да? Не ми е тежко, просто вървим назад. Чек, стоп. Да, добре. Добре, имаме за спиари, за пайкове. Ред, имаме време. Добре. Вземи си пайка. За кое? Аз нямам пистолет, брат. Направи си още патрони, брат. За шотгъна. По-арно. Да, верно. Това металки ти свърши. Малей. Чекай, има ли още месо? Няма месо. Няма месо. Вземи си това месо, тук да ти остих. Добре, аз ке взема. Почна да пращиш нещо си. Да. Я качи се натрек малко. Защото ми се беше багнал и седяше отстрани на Трайко. Седнал отстрани. Че аз да се сложа тия. Така. Забрихме хайд дрехите, брат. Чекай, трайка, Чекай, аз се викна. От тук я. Мале. Има ли за... Бронто ки пусна тук, Бронто. Анки от... Кивия малко така. Добре, не гледам никой да ти кажа. Иначе ако иска... Ама не. Доста рисковано. Ама аз им само 11, нали ти стигна? Ей, 18. Добре, мерси. Почваме? Добре, готово. Добре. Дет ме прати. Добре, падна последно. Добре. Шит. Едното е... Ама аз нямам повече.
Еми, лъкът ми щупи си много. А, дай страйк, да. Имаш и меджето. Нямаш в трайка. На мен на ръкавиците и на краката ми. Че им ще ми трябва за... Добре. Дърво. Събера малко дърво да си го пробвам дълко. Мали нещо ми забива, брат. Супер. Вие много си известена. Аз ли? Не очаквай. Чекай, че да видим всяко измина. Епа. Май ми се привиде нещо да ти кажа. Ими я гледам тук, ама за сега няма никой. Е, това правам. Приближава пак малко. Ама това правам. Колко човека сме? 4. Без нас. Добре, още малко и съм дигнал лево. Браво. Аз съм с 157 кръв и 200% мен. Ама то ми дава XP, бе. Аз Много малко. нямам си контрол. Ако е почти щупен, такова по-прави го да ти даде XP. Не може. Не преднем нищо, няма смисъл. Че един дрик да? Правда система тя. Не дава. Килата, брат, 360, на първа има 7. Кое бе? Всяка на първа има 700 кръв. Да, бе. Точно даже, точно. Ама ки са много бавни, брат, много докато тия до там. Ти навред ли служи? Да, гледам. Справлял съм ги по 5 сега. Има. Колко? Ма различни вида проверки. Да. Нещо на друго. Абе, то горе-долу. Добре, за сега не още. Че гледаме зад нас, брат. Е, той пред нас трябва да гледаме. Клина късмет. Немо, ние са още пътуват. Долу има 2 килота. Аз не въпреки че мога. Че ще направя. Водихте не бите. Не, оста. Честно ще сме направили на трапна пред да кара пак, ще се повизи. Свърши на траните. Аз по-на демидж ми е всичко. Транк. И ми свърших. Добре, имаме спир. Имам... По-точно пайк да е. 11 патрона, 12 де. И 46 стрели. Мега фок. Не ми вика yes. И за нас е такова. Минус. Да ти кажа често. Не, хората са от другата страна, брат. Там отдесно има 100% некви, а другите двама и уния са там сигурно. Виж перата колко лесно се вижда. Да. Аре, темайте се, бе, брат, ще се потои. Нема фул да им пада малко бавничко. Добре, аз стоим тук и гледам някакво ако има. Малко е трудничко, ама
Пак се гледа малко. Бариерата поне свети малко така и се гледа. Добре, за сега няма никой в центъра. Това ти трябва да нямаш 5 минути да се... Няма да... За Кости 5 минути. Чаква 5 минути. Нема сега още един път да дадат си готови. Дали? Тия дека са с меджута. Да, ама тия дека са без меджута, не знам. Нема това отдолу ки стане. Тия са меджус. Виж от левата страна. Ма то нищо не се гледа почти. Почти нищо не се гледа. Това отдолу почти. Може един път да даде. Иначе това отдолу му пада по-бързо храната, брат. Бариерата е тук. Да. Сложи им по 10 на 5. Добре, фолга се махна. Бей го там, бей го там. Няма, трябва ми още един снайпер, инче. Сега ще изчупя се. Шит, забинах. Сега от другия трайп един да умри и пак е супер. Тия са... 30 те минаха, 3, 4, 5. Не учвам. Това е трайка, маля, влявам 22 лева, what the fuck. Това е трайк бил. 280 демидж, брат, 150 speed. What the fuck. Единият 260 и то през мен е 280 демидж. Ето да видим колко е. 250, а не. 260. 260. Супер, късмет, късмет, късмет. Чекал, че умре оно. Пич, той има пистолет като твоя. Добре, вземи ги тия, брат, аз стоим тука. Вземи ги с тебе, Фред. Аз стоим тука. Не. Трайка с тебе, добре. Да, ма не знаеш, че може да има снайпер, брат. Чекай, слезни малко, така. Слезни. Карай се. Кар. Ей, и така става. Аз съм на трайка. Да бе, аз съм на трайка. С фикси. Който следва теб. Деко е? Не го виждам. Видео го. Не бе, то може да не е неговио. Да. Дека. Да, гледам го. Но не мога да го отсира. Види се. Шит, Том удари. На половин хелца. Нема, той има скол, брат. Мисля, че го ударих. Ево тук при мене.
О, анкулата го следват на то, брат. Давай. Еби го, при тебе. Мале, изкара... маймуни. Шит. Малко тъпо да имам... О, супер. Шит. Пропуск. Дека, не, при тя, такова, сап тълкам. И аз го гледам. Шит. И аз мисля. Не се стане най-добре. Добре, бе. Шит, то ме порка с... Шит. О! Рифло ми се щупи. Ама тръгвай към него с шотгъна, брат. Тръгвай към него, брат. Шит. Мънкитата. Мънкитата ме поркат. О! Шит! Умирам! Умрех! Давай! Шотгъна! Мале, са, ако не спечелиш. Давай! Бързо! Как?